Здравейте! Днес ще ви разкажа за това, което направихме с бранда Rent Chauffeur. Тук специфичното с този бизнес е, че се запознахме с собственика, който се обърна към нас за помощ, още преди да има завършена идея и концепция за това какво точно ще представлява Rent Chauffeur и какви точно ще са транспортните услуги. Тук ни беше оказано много високо ниво на доверие, тъй като клиентът се свърза с нас и каза, че изцяло ни се доверява за това как точно ще се казва фирмата, какво ще е логото, какъв ще е брандинга, как ще изглежда сайта, какви реклами ще се правят въобще, дори какви услуги да предоставя на първо време. Така че започнахме от ниво идея, стартирахме с разговори, направихме поредица от срещи, дефинирахме това, от което се нуждаем като информация и това, което предстои да измислим заедно в процеса на работа като концепция. На база на проучвания, с които стартирахме, ние извадихме наистина много подробна информация за пазара в България, транспортните услуги, търсенето на рентакарт, търсенето на VIP услуги, бусове, автомобили, въобще всичко и изготвихме една бизнес стратегия и маркетингова стратегия за стъпките, които трябва да бъдат предприемани за сформирането на самия бранд. Също стратегически подходихме в избора на името на бранда. Измислихме заедно името на фирмата, уебсайта, разгледахме опции за домейни, за хостинги, закупихме заедно домейн и хостинг, вдигнахме сайт, направихме лого и въобще всичко, което виждате тук, е било въпрос на разговор и дискусия, едно добро познаване на клиента в процеса на работа, дефиниране на това, от което има нужда и начина, по който иска да се позиционира. Много сме благодарни за доверието, което ни оказаха и резултатите не закъсняха, защото месеци след като имахме уебсайт, имахме отворена фирма и започнахме съответно да предоставяме услугите и да ги рекламираме, вече започнаха първите запитвания. И сега, още няма една година, откакто официално почнахме работа, вече всеки месец тази фирма си извършва съвсем успешно транспортни услуги. Има си добър и стабилен брой запитвания всеки месец, затворени клиенти и то, между другото, нещо, с което аз лично се гордея много, е, че този бизнес затваря почти всяко запитване. И става въпрос за превози на големи групи, точно таргет аудитория и приоритетно чужденци, големи фирми, с които се работи. Вече, нали ви казвам, за по-малко от една година просто имаме едно много силно присъствие на пазара. Ето го и уебсайта, за който става въпрос. Начинът, по който изглежда, всичко е изцяло съобразено с брифа на клиента. Освен това, решихме да направим видеа за клиента като жест от нас, като агенция, абсолютно просто подарък от нас, защото искаме да помогнем. И направихме поредица от видеа, част от които ги използваме и за реклама, освен че са на сайта. Ето едно от видеята, което заснехме като видеоконтактна форма за клиента. Първоначалната концепция беше да заснемем просто видео за социалните мрежи и реклама, за да могат да видят хората самите автомобили, бусовете, да видят собственика на фирмата и това видео го направих с много любов. Като първи клиент на фирмата помолихме да бъдем първи клиенти, да ни вземат и да ни закарат на нашия тимбилдинг на екипа. Много се зарадва естествено собственика на бизнеса. Надяваме се, че сме му докарали късмет и използвахме момента да заснем тази видеореклама. Ние използваме и във Facebook също и е най-успешната ни реклама. И също на сайта виждате, човек, когато иска да получи повече информация, може да го направи от тази форма, която си върви с субтитри на български и английски. Има тук бутони за бързо запитване, за да може възможно най-скоро и бързо да получиш информация и отговор обратно с оферта. Нещо друго, което искам да ви покажа е това на коя позиция сме в Google за определени търсения и то без да сме правили месечна услуга SEO. Единственото, което направихме всъщност е при създаването на сайта да го оптимизираме автоматично. Когато правим ние сайтове, гледаме да са съобразени с търсачките и техните изисквания. Така че от тогава не сме пипали сайта, направихме основна оптимизация и дори
Само с тези усилия, ето кои са думите и търсенията, на които сайта е на първа страница на Google. И това в ляво са търсенията, тук в дясно виждате позициите и номерацията. Извадила съм ги по този начин, за да не разкривам други по-така чувствителни данни за клиента, но виждате всякакви вариации на изписването на шофър, шофьор, чофър, кой както иска го пише, но накрая стигаме до именно превоз, коли под наем и така нататък. Само ще ви кажа, че думите свързани с превоз, рентал, коли под наем и рентакар са изключително сложни, с много високо difficulty и ако клиента прецени в някакъв момент да започне и месечно SEO с нас, просто си представям тогава какви ще са резултатите. Думите, които виждате надолу също се показваме на тях, но вече това е на втора страница на Google. Това, което ви показах по-горе, всичкото до 10-та позиция е първа страница.